Днес ще разгледаме моята къща. Ето и нея. Така. Първо ще започна от външната страна. Нека започнем от ето тук. Това е едно колело. Има тук този сърф, този прозорец. Тук се виждат ето го моят диван. И тези храсти, които са в формата на лицето на Барби. Тук пише Барби натам. Добре, сега ще дойдем на тук. Това е моята кола. Ето я тук с кормилото и коланите. Тук има един малък GPS, поставки за чаши и огледалата. Вау! Гумите с Барби. Добре, ето тук е моята врата с дръжка, с това тук. Моята баня се вижда даже от тук. И сега ще минем към задната страна на моята къща. Добре. И ето е задната страна. Така. Значи, тук има аквариум, който също го има предната страна на моята баня. Той е в банята, но има от двете страни има прозорче, той е като прозорче. Тук пише за басейна, който басейн не се ползва през това време на годината. Ето го барбекюто, тук цветята, моите котенце, този шейк, тази книга, този прозорец към кухнята, който е запечатан, тези цветя. Тук е горната част от моята къща, тези цветя тук горе, които не мога дори да стигна. Така и тук. Тук е външната част, тук е другата врата за излизане отвън. Тя само, че е малко запечатана, не се отваря, искам да кажа. Добре, нека отидем вътре. Влезте. Така, нека започнем от тук. Добре. Тук е моята библиотека. Ето е тук с книгите. Тази лампа. Това тук. Тази снимка. Тези рапани. Вазата. Това тук е заключване на лампите. И за изключване. Този фалшив тапет тук, който съм го сложила. Но се вижда ужасната зима. Добре, това е прозорец. Това е моят диван. Обожавам този диван. Просто е вау. Сега тук може да видите малката ми масичка с тези меченца. Тук са сладки майка и бебе мечета. Така. Тези обувки, които съм ги захвърлила просто ей така. Банята. Тази баня, тук моята туалетна. Моята била туалетна. Тук една мивка има, но тя е, така да се каже, нарисувана. Прозорецът вид, който може да се види отвън. Ето, тук. Моята глава, вау, хубава. Така, тук е моят душ. Трудният ми душ, разбира се. Тук е с шампуаните. Ето го аквариума, за който ви говорих. Снимка на мен и моята приятелка. Казани гримове. Тук е кърпата. За включването, сапунът, туалетната хартия, кошчето и едно килимче има тук. Напитки имам тук. И така, да това ходи. Моето легло тук. Моят телефон. Това тук взема. Моят компютър. Моята възглавница. Това отдало. Моите пантовки, зайче! Моята рокля с закачалка, тук прозорецът ни. Ето, насам, приятели, е моето шкафче. Не! Пак съм изгубила моята купа. Няма нищо. Не е проблем, че така. Значи, тук имам, да видим какво имаме. Значи, една тетрадка, фотоапарат.
Будилникът ми, който постоянно пада, защото да го натискам да спре. О, любимото ми, моето охлювче, като се отваря. Вътре крие бомбоните си. Тихо. Местим малко шкафът. Така, тук са моите кънки. Моите токчета, будилник друг. 10:33. Да, добре. Димове. Той часовник всъщност не работи. Още маратонки. Тези кънки. Така. Значи това е моето спаление накратко. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако ви е харесал, моля те, дайте палец нагоре. Също можете да абонирате за канала, за да видите повече от нашите клипчета. За сега, до скоро!